Здравейте! Аз съм Тото и вие сте попаднали в моя канал При Тото. Днес на гости е той. Интернет, дръж се! Дръж се интернет, защото всички в интернет вие искате да бъдете него, нали? Вие всичките искате да срещнете някой и да му кажете не става мен. Човека, който има всички образи, чисто човешки и знае кога и как да ги използва спрямо човека от среща, дали го е заслужил. Правилното мерило е тук. А именно Димитър Ковачев, Фънки. Благодаря, че си тук, братко. За мен е удоволствие да те видя. Мое удоволствие, мен. И сега вече сме заедно и не е проблем за мене и не е проблем и за тебе. Защо на Мадона ми не даде 11 точки, че? Еми, братче, аз много исках, ама викам сега, как? Не, майтапа се. Фънки, верно ли е трябвало да бъдеш лекар? Не, че е трябвало. Но това е бил един от правилните пъти в живота ти, човече. Еми, явно да, ама гледай се, аз съм от докторска фамилия. И аз съм така, колкото и банално да звучи, нали, като черната овца, която не стана доктор. Ами сега, гледай сега, по принцип доктор да си е призвание, това е ясно, защото си 24 часа на работа, много си трябва отговорен да си и така нататък, аз не съм такъв. Въобще, освен това съм и шубелия и въобще пълна трагедия. Еми, гледай сега, мен ме е страх от високо. Също така, малко като свалът, примерно 100-200 грама от теглото, моментално ми става лошо. Почвам да се чувствам като анорексик. И веднага трябва да кача поне 5. Като аз съм познатия случай. В смисъл, мама и тати ме пращат на уроци, плащат горките. А от рока... вместо, нали, аз ходех на уроци и блеях като овца. Ама на уроци, нали, какво? Аз си мисля на биология и химия. Химия, да. Даден мен. И, нали, аз си мисля за баса и за предстоящите големи концерти с бандата. Примерно в 57-мо училище в Люлин. А, да. Или, да, нали, се сещаш? Добре, верно ли, когато трябва да бъдеш на изпит за лекар, ти си имал ужасно огромна изява, която не е имало... В Люлин, която не е имало как да бъде пропуснат. Абе, верно, вместо да идеш да станеш лекар, си отиш да сериш в Люлин. Отидах и ние ударихме концерт на началното училище, като звезда. Беше, да, великолепно. Добре, кажи, това не е ли признание? Ми мен, как да ти кажа, аз не ставам за лекар и викам, бе, явно отивам по дяло като вкъщи. Да. Какво стана? Абе, писах, чакаме резултатите. А ти си казал, че си бил за лъжа пак... като говедо просто. Аз съм от такъв тип хора, от тия хора, които като лъжа, да, и ако хване декиш, аз се самозабравям. А ти се отнасяш? Дигам още повече топката, чак до момента и си казвам, ей, чай, прекаляваме. Бе. Да, стига. Ето, тия съм. И какво викаш? Аз и, да, и нашите викат, ми дате, резултатите ще излезат след 20 дни, нали? Да. И да видим, дано детето да се е класирало. А детето се е класирало с баса в Люлин. Айде, излезаха резултатите. Мене ме няма в резултатите. Как да ме има, като не съм се явил? Ще ми има друг път. Кой измисли, човек? Еми, нищо, викам, нали, бе, какво става? Викам, мене може ме няма, не съм излязал. Може би се чакат други списъци. А, има друга. Няма никакви списъци, тя работата е ясна. Стига, кораба, човек, е потънал. А те като, нали, избраха? Ами, голяма трагедия. Голяма трагедия беше. Голяма трагедия. Да, баща ми горкия, Бог да го прости, той тогава каза, да, да. Негодяй. Това ли беше определение? Защо от толкова много варианти на Димитър? Защо Фънки? Аз зная, но предполагам, че моите жители не могат да знаят. Това тръгна от консерваторията. Аз като кандидатствах, нали, първо бях в медицинския бизнес обаче. Е, как бе? Такива бяха времената и аз бях една година санитар. В инфекциозна болница. Аз знам, че ти си бил в инфекциозна болница. Сега, тук думба-лумба ми са ми ясни нещата. Да. Въртал съм парцала като малоумен и подлогата в това. Най-готино беше като съм дежурен, защото съм облечен с престилка. Е, как? Нали? И излизам отпред пред амбулаториите. Да. По-спокойно и по едно време. Докторе, тук ли да видим аз?
Да, да, заповядайте, доктор. Какъв доктор? Какъв доктор? Метроч. С белото увлечен цвет. Так. Там влез, заповядайте. Да, майко. И е така, и обаче имах време да се готва, да свира. Свирах по 8 часа на ден. 4 сутрин, 4 следобед, да. Ма това е вредно. И еми, няма как. Аз се готвях, аз много така труден материал влезех и влезех първи. Тогава. В консерваторията и нали, в, по принцип в свирането на бас, което е свързано с фънк, музиката, с R&B и така нататък, има една техника наречена слаб, която удря баса и щипеш, нали, както и да е така грубо казано. Да. И аз бях доста добър тогава, защото сега е пълно с добри. Нали? Да. Но тогава бях доста добър и оттам фънки и остана като никнейм. А добре, а ти бил ли си така Джеймс Браун, Рей Чарлз, бил ли си по фънка? Падал ли си по фънка? И как бе, мен, ти утре си? Моля ти се. Да, истински. Ама аз слушах само това. Нали? Като аз съм от хората, които могат да движа нещата успоредно. Метала винаги си ми е бил до мен. Браво, нали? Как? И също време, Джеймс Браун. Еми да, да, освен това свирих и джаз тогава много, така че ми е останало много. Искаш да кажеш, свириш това, което казва за тебе, то металист. Еми сега свирам метал като лут. Да бе, това е така. Аз обичам, но нали. Но да свириш фънк по този начин, че да ти излезне име фънки, да. Твърде сериозно. После да наречат за метал. Ти очевидно можеш всичките тия неща. Еми да, да, справях се добре. Ми хареса, справях се казваш. Добре да му ебам майката. И го кажеш, да, справях се да си гледат работата. Да. А свирил ли си в фънк сол група или някакви такива организации, които са имали по това време, да кажем в консерваторията? Не мога да сте събрали значи, някакъв. Значи продукции, правеха се тогава много продукции, нямаше толкова, къде да свириш това нещо? Тогава България изглеждаше по друг начин. Във всяка една дупка, да я наречеме, се свираше на живо. Като се почне дуа, триа, квартети, квинтети, големи оркестри. Такива времена бяха. Всичко свиреше на живо. Да. И беше яката работа. Ние цепехме по едно време една банда от консерваторията. Това ни се водеше като все едно упражнение, дето ходят студентите, нали? Да. И ходехме и свирехме вечер там една банда, където се цепеше яката работа, бати. И свирите. Фанкарски истории, страхотно, свирихме много неща. Метала никога не съм го изпускал. Аз първо, нали, като подкарах, пътувах тогава и като певец и, нали, да, после, защото... Ама като певец вече с ера ли? Преди ера. Преди още. Ера трябва да е това, и, нали, моят брат, да го нарека, защото аз, той ми е като брат Ивана Мебата. Да. Нали, вече от колко години. Да. Ама и той е басист. Да, вие сте не верно, може двама басисти. Не става така. И Ваню Пердаш и бас, аз рева като бизон. Ела да видиш. Положението е пайсе. Е, не, стига. Но... Виж, нали знаеш всичките вицове за музиканти са предимно за басистите. Е, да, знаеш, това е малко, нали, знаеш тия работи. Дето, какво правил, нали, нищо. Сега какво прави, пак нищо. Да, какво прави басистите? Е, да, ама, знаеш какво, аз мога да покажа какво правя. Нали, да, не е нищо. Да, а добре, можеш ли свириш такъв бас, за да кажем на клавир от там, да свириш електронен бас? Значи, с клавира мога да се справя, но не мога по простата причина, че в консерваторията, не знам дали е жива, Мария Ганева, която ни водеше пиано мен, да, изключително приятна жена, тя ни преследваше. Елате да се научите малко, да. Бе, нещастници. Абе, мани го това пиано, бе! Я гледай, тук аз как ги въртим, нали? Какво въртим? Аз имам нашия басист на нашата банда, Радо Ривърмен, ако ни гледа. Раде, обожавам те, брат. Ради и от мене. А, така. Радо съм го виждал... Сме страшен пич, страшен музикант. Радо съм го виждал на нашите концерти, човек, знаеш какво прави. Свири баса, в един момент само щипе от тука баса, да, а тука свири съб-бас. Да, убиец, да. Свириш баса, който чуваш и тук се чува съба. Да. И свири копале така на два инструмента на пиано. Или другия вариант е свириш горе на баса, отдолу с бас педали. Да. И става също убийствено. И някой като каза, какво прави басиста? Нищо. Как? Нищо. Особено фрапа. Представя си фрапа. Е, как бе? Отдолу помпа като лут. Живееме с баса, човек. Разбира се, бе. А те, какво ти мнението за рапа, бе? Аз чувам, че ти си функа, това малко. По принцип рапа много, много не имам
познания. Не, аз за рапа по-така навлезах, какво съм, нали, никъде не съм навлезал, ма, нали, правихме някои неща сме правили. Аз вече не помня, защото да. Имам над 700 концерта зад гърба си, но правихме рапари и много яко. Сега пак сме последите. Той е мебата на нещо, гледам, че се отваря. Да. Нали, да, ама... И той, Ваню, вика, бе, има едни, които еди, какво си, и той ми каза, но аз го забравих. Бе. Аз знае, даже го знам от личен опит, че ти всъщност си човека, който вижда по-дълбоко в тия неща. Ти си готов, значи, да чуеш чалгата, да чуеш музиката в чалгата. Мен, аз съм музикант преди всичко. Та и това, нали, дето викат, нали, ама вие вика само рок. Какъв рок, бе? Всичко правим. Аз ако мога Цеца Величковиш да направя, ама е. Друг път ще мога. Не мога се дореда. Ще я направя, не, ми ще подскачам. От щастие, ела да видиш. Между другото, като, е така, инстинктивно, са като го каза, в Пайнер, в студиото, най-яките чалга парчета, сегашни и от предишни там златните години, 2005 и 2006, те почнаха Водка Сотеха и Ти беха дивоти, това всичкото е правено от тежки рокери. Значи, цялата музика, значи, самия рокери, Пайнера, да. Митко Пайнера, той е много голям меломан, разбира се, железен бизнесмен. Няма какво да говорим, вече е банално да се говори. Пайнера беше известен едно време, преди да се заговори за Пайнера, като един от най-големите меломани, както и човек, който снабдяваше с музика, вкарваше музика, групи, говоря, стари банди, Емерсън, Лейк енд Палмър, говориме, Юрая Хип. Няма значение, мисълта ми е. Митко Пайнера така има една захранка, така се каже, много яко в нещата. Той знае за какво става въпрос. А ти, по този повод, смяташ ли, че в България има музикална индустрия? Не. Освен неговата форма. Освен неговата форма, няма нищо друго. За музикална индустрия, защото аз го приемам. Може, да, защото той направи, той беше първият, който завъртя кръга и го затвори. Как попадна ти в Ера? Ти си втория вокалист на Ера. Значи, ние сме... Това е едно кутило. Ние сме приятели. Да, така е. С Любо Малковски, да. Китариста, и с, да. Ние бяхме в казармата. Е, гледай. Да. И двамата сме китаристи. Аз свирих китара тогава. И сядаме и викаме, са, дай да видим кой е по-добър от нас двамата. Той ще свири китара, другия взима бас. Какво ще правим? Дай това. Ами той е по-добър. Стига, бе. Еми, да, мен. И Любо вика, окей. И тогава аз за първи път грабнах баса и се влюбих след това в баса. О, искаш кажа, че ти си фанал баса към казарма? Да. Преди това не ти е било страст. Не, първо барабани, след това китара и тогава бас. Колко пъти станахте група на годината? Три или четири? Три, мисля, че бяха. Бе, супер, ние ще ви биеме там. Имаме един Орфей Зет, нали, което да, беше Орфей, толкова да. Срамно. Макар... А защо? Що да било срамно? Как метал банда взима златен Орфей? Виждаме се гръмна. Представи си. Добре, представи си кълбалете са на златни Орфей. Такова, и печели група Ера! Да. И за вокалист към кълбалета. Такова, отзад, въртле тия Марги Храмова, ревече, втора, брат. Той е такъв, е, как можахте вие с вашите награди? Разбираш? И добре, защо се явихте вие на златни Орфей тогава с... Тогава бяха такива времена. Какво значи това? Ами, значи, метал бандите рока. По принцип, да. Беше се умешал, беше модерно да си рок-банда. Да. Хората бяха някакси по-отворени, нали? Искаха това да видят. Беше им дошло до гуша от всичко, което е омръзнало вече. Да. И заради това се даваха и такива форуми, където се явяват такива банди само и само да влезе повече публика и да, нали, да стане нещо. Започна да се появява комерса. Е, да. И тогава вече почна да става и комерциално. Смяташ ли, че комерциалното би убило изкуството? Не е правилно да се говори така. Дефиницията не е комерциалното такава. Комерциалното, да. Може да бъде заедно с изкуството и да му помага. Едно хубаво нещо е добре да бъде комерциализирано в положителния аспект. Да, защото да. Отрицателния аспект да го смачиш, да го направиш, да го преекспонираш и да го фърлиш на бакулка. Да. Но когато се направи както трябва, нали, няма нищо лошо в дадено нещо да бъде комерциално. Това не му пречи да е готино. Аз те питам, защото ти си човека, който е поканил и е направил концерти на изпълнители в България, световни изпълнители, които, колкото и да си говориме, че те са уникални автори, въпреки това те са комерциален продукт. И те са съчетанието, като хора като Елтън Джон. За мен Елтън Джон е таван човек. Хора като Елтън Джон са съчетанието от тия две неща, които ти даш за пример. За това говоря аз. Това е много важно. Иначе как хората ще разберат? Смяташ ли, че комерциален продукт може да докосне човек така, както
некомерциален underground, но безкрайно емоционален продукт. Какво значи дали може или не може да докосне? Да, той ще докосне. Обаче, когато е underground, окей, всичко е много готино и така нататък. И четири човека стоят и... Едва си якото, изкобле. А когато говорим иначе за комерциален продукт, да, е да го изнесеш по подходящ начин, а не да почне да ти набивам в главата. Нали разбираш? И да, тогава ти почнеш да цениш. Смяташ ли, че една добра песен, която е наистина много добра, ако бъде пакетирана добре, да се създаде добре, да се направи хубав клип, изпълнител вътре, да добра продуцентска дейност, да, да се пакетира добре. Така. Смяташ ли, че това би работило не само добре, и емоционално добре за хората? Това е начина. Така трябва да бъде, приятелю. Другото е, може да спреме камерите, е... Да. По този повод ще питам. Има и такива, нали знаеш? Да, знам. Репетираме вече 8 година в мазето, да, и сме най-яките. И имаме... Седите си там. Смяташ ли, че това е момента, в който рока в България реши, че той няма да бъде продукт добре пакетиран? По принцип музиката върви на спирала. Едно нещо потъва, другото се дига и така нататък. Отново ще се качи рока. По-лошото е друго обаче. По особен начин се разви поколенията в България, се развиха. Все повече, пак ставам банален, квадратите преобладават. Това са копелетата, които държат черния фулмастър и прави така. Това да, това не. Това бялото да, черното не. Чакай бе. Ми има сиво. Има синьо. Сивото колко нюанса има. Какво драскаш? Под слънцето има място за всички. Не! Тие са рокаджи. Майната им нека умрат. Сега важното е така. Добре, ама не дай да драскаш своя мастера. Има хора, които искат да гледат това и да слушат това. Има място за всички. Да. Разбираш ли? Рока не е отстъпил, защото това не е някакво състезание. Просто естетическите виждания, които са в момента, са други. Да. А пък особено когато е в тази част на света, нали... шарените гащи и територията, нали, вече те нещата, нали, стават тегави. Да. Виж от кой сме заобиколени. Отсекъде татирли, татирли. Нали? Разбирам, че не е лесно. Добре, виж от тук. Защото в Америка, в Германия, да, в останалите държави, навсякъде клубове има, където, нали, примерно хип-хоп клуб, да, има си друг клуб, който се пердаши рок-н-рол и никакъв проблем. Да. Тая спирала, когато стане време пак да дойде рока, а то наближава, аз виждам музиката как се развива и виждам, че започва да става малко по-твърда, включава е рапа, да, попа, джаза, да, всичко става по-твърдо. Виждам, че наближава времето на рока. Наближава това мода след 10 години. Така наближава в музиката. Точно така. Наближава с години. Смяташ ли обаче, че хората, които слушат рок, ще разберат, че наближаването на рока, когато стане време рока да стане модерен, а то ще стане... И различен. Е, това беше въпросът. Той няма да се появи във формата, в която си е тръгнал. Разбира той се появи в нова форма. Значи трябва да си кръгъл идиот, да очакваш, че старите ти гащи ще бъдат същите. Да, защото има хора, които ще се появи този силен рок. Точка, това не е рок. И това ще покажат кои? Рокерите, които трябва да подкрепят. Ама не, не дей така, не дей тото така. Не, не питам, питам. Не е сигурно, не мен. Напротив, хората дават си, много хубаво си дават сметка. Браво. Разбираш ли? Браво, да. Браво. При нас не е много така. Хубаво. В рапа не е така. В рока е точно така и гледам от новите банди, както са Хан и Ерик Воси. Да. Старото поколение казва, опа, чакай, какво правим, гледай. Да. Именно защото, гледай сега, нещата върват така, така, тръгват нови идеи. Да. Изплуват нови неща. И това е нормално да бъде. Мен, това ми е въпросът, понеже не съм в тази култура. Дали тази култура знае, че когато се завърне рока с пълната си ако комерциална не, този, сила... Този, който не го знае това, той постепенно ще отпадне. Ти казваш, заминава, че ще си отпаднат изпълнителите като конкуренти. Аз ти говоря за слушател. Ама не, аз говоря за слушател, не за изпълнителите. Искам да кажа слушателя, който, да, нали, примерно иска да си слуша, той, да речем, е... Старите кучета. Алан Парсънс, да, иска, нали, старите кучета. И всичко ново е, нали, зле. И 100 на 100 такива хора, които те са винаги, има около тях други хора, които ще го дръпнат за ухото. Mm-hmm. Ще кажат, копале, ла да чуваш, бе, виж какво става, бе. Да. Виж какво става, бе. Той ще бъде ли повлиян от това? Ами 100 на 100, не може, защото не може го да остане само там. Няма време, света е бърз, да, всичко е адски бързо. Да. Какво стана? Първо, кътнахме солата. Няма време за сола, кой ще ти слуша глупостите, бе? Ами соло барабани.
Тупа цапата, тупа тупа. По-голяма трагедия от това няма. Е, няма интродукция. Няма време. Преди малко, понеже каза Юрая Хип, Джо Уолтън вече си е българин. Съжалявам, това е. Той е от Каварна, той е от Враца. Ние му викаме той... Джони Комбака. Това исках да те питам. Това исках да те питам. Той си е вече наш. Когато той започна да идва много често в България, после взе къща и остана тук. Успяхте ли вие да създадете контакт? И ти как се почувства? Аз имам личен контакт с него. Ти как се почувства, имайки предвид, че той е изпълнител? За мен е тук. Особено аз, когато го видях на живо, защото в този период на Юрая Хип, когато той влезе, да. Аз бях направо като ударен по главата. Върно. Слушах такива парчета, баладите, които пея уникално и така нататък, нали? И изведнъж ето го Джо. В България. Когато пристигна при те предложението да бъдеш жури първия път на Music Idol, било ли ти е проблем да убиваш мечтите на хората, казвайки им истината обаче? Не. Okay. Правя го с удоволствие. Ами мен, аз винаги изхождам от това. Когато аз трябваше да кандидатствам, аз по 8 часа на ден мен и през нощта ставах да свира, като малуме небати, за да бъде всичко както трябва и като влеза да няма да. Дума, ебати. Да си бетон. И от тук на там, после пък съм бачкал много и с бандите и така нататък, за да еди какво си, няма значение. Идва някакъв, нали, който да. Нали, влиза като Елтън Джон, нали. Да. Какви имаше, не е истина просто. То направо го гониш. То е страшно просто. Имал ли си възможността да контактуваш с Елтън Джон, ДЦК, за едно благодаря? Първо, Елтън Джон въобще не му пука и не го интересува какво мислиш ти. Елтън Джон, първо, за да стане концерта половин година, работа има по въпроса. И след това, като дойде на концерт тук, за него това е работа. Да, така. И въобще не се стига... брато, ти си велики, вати, give me five. Нали разве? Това в някакъв измислен свят. Има уникална ситуация на капките. Кажи ми ти, когато се подготвяше за образи, които не познаваш, например, като моя Хюсеин, Нао, Ясми, представяш си изпълнител, който ще го изигра. Примерно аз. И си такъв, то дупетия яко, каква е тата потия? Не, това е, не съм мислил така, обаче аз викам, това нямам, тото едва ли ще се справи. На Хюсеин ли? Да. Също ще отдаде да. Това пример. Защото като видях клипа по това, като ми го дадаха, да. Да го гледам вкъщи, викаме, баси майката, това е брата трагедия. Каква е трагедия? Това, как това? Не мога да се справи с това, нали? Ти ни уби. И ни разкова. Да. Нали? Това беше ужасно. Беше ужасно, човек. Кам ти ужасно беше. Еми... Свършихме, а пък финала. Аз правя на финала Ицо Хазарт. И свършва финала. Фики печели, да не е жив и здрав Фики. Фики печели и става време да се събереме, се пиеме по едно-две, нали, да си ходиме. Идва Юли при мен и вика, ако тафана за гушата, ще ти хареса ли, бе? А Юлян, за хората ми дадат, Юлян е 2 метра. Да, бе, това е висок мъж, да, как смисъл, як. Не искаш Юлян да ти предлага тафана за гушата. Разбира се, мен. Да. Юлян е сериозен мъж. Юлян е да вика, той неговия речник е много цветуш. Абе, гъс. Да. Ако тафана вика за гушата, вика, ще ти хареса ли? Викам, Юли, що, какво стана? Викам, свършиха капките, вече не мога да карам и охраната ми помогна. Викам, що, какво стана? И той вика, мога ли, вика, да направиш Ицо Хазарта по този начин? Сега, вика, сега, вика, да решиш, вика, Ицо Хазарта. Що, вика, не почна с това? Точно така, да. Що, вика, Антонио Бандерчик, що не направи това, бе, вика, бах ти образ, вика, какво е това чудо? Имаше ситуации, врате, в които, нали, имаме право да избираме, това беха финал. Аз не бех на финал, но накрая можеш да си да го направиш. Финал и първи образ. Юли щеше му убие, че направих Ицо Хазарт. Аз му казах, аз не знаех, че мога Ицо Хазарт. До момента, в който ме гримираха, сложиха ми шапката, видях се в огледалото и ми хрумна и бях такъв, ето така трябва да стане. Точно така. Има ситуации, в които, понеже казваш, това няма как да го направя. Аз не знах, че направя Хюсеин Алжа Смит. Направи го убийствено, начин, до момента, в който стана време да пея и се видях в огледалото облечен като Хюсеин, гримиран и викам, аз това знам как трябва да стане. Искам да те върна малко по-назад във времето, брат. Когато създавате, или аз не зная, това ще ме поправиш, не знам дали ти си от създателите на Черно Фереджие. Значи не съм от създателите, но ние сме израсли заедно. Със създателите. А друго и със създатели правили ли? Много искаха да влеза. Да.
в бандата, но аз нямах време и свирих с много групи и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но по принцип идеята Черно Фередже е била пред очите ми през цялото време. Всичко тръгна от маса. Нали се сещаш? Не думай, не личи. Да, мен. Всичко тръгна от на маса, нали, като ние се напивахме и малък Тошо имаше един, да, който Тошко. Ти го знаеш, малък, да. Тошо. Аз тогава водех в Радио Експрес, имах рубрика, да. И го вкарах там с две глави лук и една ракия. Като се почнахме, стана такъв купон, не мога да ти опиша. И след това вече те са тръгнали двамата, голям и малък, нали? Аз съм наоколо, обаче не, да. Нямам време за тех, нали? И минаха така няколко години, докато накрая викам, айде, влезах, за да дадем малко рок-н-рол в бандата и вече да има барабани и бас, става съвсем, да. Друго, нали? Добре, бе, кажи ми за тия текстове. Някои от парчетата са стари градски песни, но си има, нали, има си неща, които си на Фереджа. Мята е на Тошо. What the fuck? На голям Тошо. Дори няма да го запиям, защото запея ли го, цял ден го пея. Това не е нормално. Не знам дали сте слушали на Черно Фередже песента на Мята. А между другото, има нещо в Ера. Има една песен в Ера, която обожавам на Ера. И тя е толкова много Черно Фередже, човек, че чак е непоносимо. Еми за прасето и слона. А, да, баст. Да, баснята. Извинявай, човек, но това е липсващата песен на Черно Фередже. На Любо Малковски. Страхотно. Градът, баснята, страхотни, готини неща. Метафорите там са много... Ето това беше въпрос. Всяко отиване на турне е като на война. А имахте ли една песен записана трезви? Една? Не. Добре. Ма не, ние като тръгнем на турне, винаги е все едно отиваме да мреме. Постоянно, нали, в мисълта в главата ти е дано да се върна. Дано се приберем. Е страшно, а имаме приказни приятели, да. В България, да. Които само като тръгнем на турне, да. Оха. Само това чакат. Айде, да. Долу, и се почва такъв купон, не е истина. Като пишехте тия песни и ни хрумваха да пеят, ви имате една жена там. Не беше ли ви срам някой път, бе, брат? Женската, да. Не беше ли ви срам някой път? Как ще ми е срам, бе? Тя е наше момиче. А тя с такава гордост пее песента за Крили Марко и за неговия. А да. Нали, не е написал на пашата. Ами Калугер ме гони. Не, изобщо не знам. Ние как... се изчервяваме. Да, бе, човек. Ма е голяма сладорана. Женската, да. Е голяма сладорана. Можеш ли да си спомниш? Тя е завършила, между другото, тон режисура на консерваторията. Еми ето, виж, база има. Можеш ли да си спомниш на Крали Марко какво написал в писмото в последните 2-3 реда? Е, трябва точно, не аз. Точно ли? Аз не мога и запомна мен. Това са 112 парчета. Питай ме, като ме взеха в групата. Да. Питай ме как се уча 112 парчета. Аз се чудя как се пият 112. 110 са в една тоналност и две в различни. И две в различни. В един момент аз на сцената въобще не знаех какво става. Само отварям джапанките и пердеша. Нали? Между другото, концертите на Черно Фередже беха е такава, човек. Той сега ние вкарахме 2000 човека в Маймунарник. Да, на група, която е записана, има чувството, че някой е поснал касетофон. Точно е така, да. Река, разбираш. Да. И събират копале някакви... Е, вие сте... Ема, не, гледай сега, както влезе идеята вече с бас и барабани, е друго. Да, това е по-професионално. Вече, не, просто има драйв, има... Да, има така. Много така майтапи, от време на време сме като Red Hot. А, Red Hot, не, Red Hot. Не, между другото, причите с Red Hot, защото Red Hot... Не, ми ще чуеш, защото има зверски фанкажи, а отгоре се пее, нали... Е, да, но при Red Hot има едно много специфично нещо. Абе, аз знам това което нещо. Което при вас го няма. И това е, че понякога вокалиста изобщо не е в тоналността на бандата. Red Hot ли? Да, смисъл, той си бее в една тоналност, той си бее в друга. Понякога и не е в концерта, но... Вие ли направихте концерта? Да. Добре, да. Какво стана с Герена? Освен това и трудно намери сцената. Тя беше само на 3 метра от стаята. Какво стана с Герена? Ти гледаш толкова плашено. Кажи ми с Герена какво стана. Той трябваше да е на Герена този концерт. Ами... Аз бях тук, бе, човек. Аз съм ами на Герена. Точно така да е. Много просто. Нямаше продадени билети. Викаме, копале, дай да видим какво правим. Дай да вкарваме в арена Армеец, защото ще стане беля. На концерта залата се пръска,
концерта минава супер, всичко е точно и на другия ден започва плюенето, както винаги. Да. Защо ти едва го опака фънки и амебата в залата, бе? Защо, бе? Защото няма кой на терена, бе, да, изкарайте го на стадиона. Викам, чакайте, бе, от 3 месеца продаваме билети за Герена и вие не си купувате билети. Ние как? По кой начин? Какво да кажа аз, като нали, менеджмента на Red Hot постоянно пращаме сводка за продадени билети? Като каза за билети, знаеш, аз точно какво си мислех относно това. Понеже ние правихме Arena Armets и продахме билети, после Хайвера тур. Всички такива неща, те са с билети. Това е най-важното, с билети. Разбира се. Смяташ ли, че българина има култура или няма култура да купува билети за нещо? Толкова години търса отговор на този въпрос. И категорично казвам, че българина няма тая култура. Ние правиме всичко възможно, но близките 2-3 години хората започнаха да се усещат. Да и да си билети. Купуват предварително билети. За съжаление, този вирус ни закупа. А вече имаше тая култура, защото се усетиха как много народ остава, нали, без навънка. Билети и не мога да влезе и стои отвънка. Да, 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 нали? Като на Red Hot. Така че почват хората, нали, мога така да кажа, че от 2-3 години, да. Тая 2020-та я забравяме, нали, преди това говоря, народа почва, интересува се, казва, как бе, аз си купих билети, нали? Оформя се, нали, това нещо, което, значи, говорим за голям да. Концерт. Да, да. Нали? Както, примерно, или па за хора, които са ранг, друг ранг, както да речем, вие. А, ние за сме вас. Друг ранг. Ние сме нормален ранг. Е. За България сам, вие сте друг ранг. Искам да кажа, че когато е малка банда, да. Нещо там е, може да го прескочиш, да кажеш, ами ца, всичко чака последния момент. Да, но, okay. Но когато е име, вече хората си казват, опа, чай, дай да си вземем, защото има събуждане на това нещо. Да, а добре, а какво е влиянието на безплатните турнета, на безплатните концерти, значи, на общинските концерти, които са навън, те как влияят? Това е фатално просто. Аз съм мацки против такива работи. Това е много голяма грешка и това го няма никъде по света. Само в такива изпаднали държави, които са, нали, знаеш, Габон, бряг на слоновата кост, сига, те са добре. Северно Конго, да. Да, сигурно там е така. Да, да, и там има безплатни, защото те пък се ядат помежду си, може би, така че. Но в територията България също е пълно с безплатни концерти. Така е факт, нали? Пълно. Което е изключително фатално. Първо, защо не им кажеш, бе, днеска стругарите от завода Хикс, днеска благотворително ще работите без заплати. Да. Така да си побачкате, нали? Да. Това го няма никъде. Добре, а ние музикантите, какво правиме? Как безплатно? А труда, който влагаме, какво правиме? Ама чай се, бе! Ало, Тото! Абе, знаеш какво, братле? Абе, я вижте така, каква сценичка ще спретнете, да. Нали? Само две парчета, бе, майната му сам, няма нужда повече, дайте там 15. Няма значение, 15 или 24. Така няма. Това са глупости. А този ден загива край. Ама това трябва да се набива. Не може, заради това смятам, че всяко едно мероприятие, от всякакво естество, трябва да си има цена. Един лев да бъде, което го казвам просто така, защото това е глупово, нали? Но един лев да бъде, но да е един лев да се даде. А не да ми ходи той, нали, бръкна си и си чеше каламбаците, рати. Да. Не става така. Просто не трябва да е така. Тогава какво е влиянието на тия външни концерти върху продукта, който създаваме и ти, и ние? Фатално. Хора, веднага ти казвам фатално, защото нали, отиваш, Пепо отива да пее. И така, и така, така, и така, и така. Как бе? 8 лева билет. А той си е купил за 12 лева уиски. И Жули, нали? 8 лева, къде бе, ония ден беха тук, еди кой си на площада, без пари е бати кефа. Това няма да продължава така. Хората, ето са с тая глупост, дето се пуснаха примерно концерт по, как снимат мазето на еди кой си. Да, е такива работи. Това нещо не може, не става. Живия контакт, хората го искат. Хората питат, искат да те видят. Разбираш, и контактът е друг, атмосферата е друга. Съвсем всичко е съвсем друго. Аз мисля, че живото изпълнение никога няма да умре. Не, няма да умре. Но какво е мнението ти за тия лайв стримове? Ами аз мисля, че това е хора, които си вкарват автогол. Защото, познавайки психиката на Бай Булгар, нали, след това ще има, ще хода аз на концерт. И аз да си седим дома, салатката, ракийката, и сигурно ще пуснат нещо.
нещо да църка. Искаш да кажеш, че това ги улеснява, а ние не трябва да ги улесняваме, защото... Точно така, не, освен това не трябва да се принизява изкуството от толкова е, брат. Как така? Фънки, басист, фанкар, блусар, рокер, металист са задуши толкова много с нашия съквартален Константин. Те много хора не могат да повярват как може сме такива добри приятели двамата. А защо не вярват? Защо не мога да разберат. Те, изглежда хората мислят, че като се видиме, да речеме, както Коцето е поп-фолк изпълнител, да. А аз съм кър в метал, да. И ние почваме да се гледаме и да се мразиме, нали, аз не знам ли да се изпитваме ли. Какво? Аз не мога да разбера за какво става въпрос. Искаш, а той просто е много готин пич. Да. И ние се, като се видяхме, някак си, нали, знаеш, те аурите се настигат, как се казва там, нали, Меркурий е заобиколил, не знам откъде. Да. Да, да знаме, брати, Коцето е феноменален пич. Просто не е истина. Това е... Между другото, уникален човек, хората не знаят. Судор Голям, освен това, е много добър в жанра си. Е, и не само, той е много добре просто... запознат музикално. Между... О, разбира се. Музикално той е много добре запознат. И с всякакъв тип жанр. Той е много добър. Ими, той като участваше в капките, аз мислех, че той ще спечели. Нали, защото най-много образи пресъставя той. Различни. Различни, да, като палитра. Това е, което е де-факто капките, нали. И ти, ние имаме си приказка. Чувак. С убийствен кеф, пускаме си Rainbow. Да. Преди това той вика, искам да ти пусна новия хит, който записах с Софи Маринова. Да. Викам, дай да го чуя. И викам, той вика, какво мислиш? Говориме си като приятели, викам, мен, според мен това е хита, това лято. Кай, и така го усещам аз. И ти, да. И ти си го, ма ти що... На мен аз съм музикант и го слушам, да, голям като музикант. Съвсем по друг начин. Са... А ти слушал ли си на Коцето от старите парчета? Да. Има ли нещо, което ти харесва силно? Значи, още като бяхме в къщата, тогава за първи път, май той ме накара така да се заслушам внимателно, тогава аз за първи път чух парчето Черна роза. Да, хубаво парче, наистина много хубаво. Еми, текст, много първо и той го е изпял, остави само текста, и свирено е страхотно, а и той тия мелизми, които пее, аз искам да видя кой ще ги направи така по него. Той пее много специфично. Коцката, и това е човек, който не е музикан, той е атлет. Да, да. Той е атлет. Е, да, не, ама нали се сещаш, що случайни работи няма. Майка му е била на хореографското училище, еди какво си, освен това той е правнук на Елин Пелин. Да, да, да. По майчина линия изобщо. А говорили ли сте с него за първия му опит? Знаеш ли, че той отишъл в студио, някакъв негов приятел да записва и влезнал той да изпее нещо и се оказва, че той е певец и оттам става певец? Не сме си го разкажа, аз няма го питам, разказвам, да. Ще си трябва, защото не е моя работа, ти го разказвам. А вие кога се запознахте с него? В къщата. Ама не, в сегашния брадър, който мина след 2017. Където бяхме заедно. Значи аз печелих 2017-та ви брадъра и излезнах от къщата в петък. И в понеделник почва Most Wanted. Big Brother Most Wanted. И аз викам, бре, каква е тази дивот? И аз съм се заклел, че няма гледам повече Big Brother. Викам, това няма да го гледам, защото не искам. До сега съм бил там, до петъка съм бил вътре. И сега в понеделник почва пак, извинявай, аз ще си го пусна. Да, бе, да, никога. Еми, пуснах си го. Защото беха нашите мебели, нашите дивани. Ми е интересно, кой ще влезне в моята къща? Кой ще легне на моето легло, бе, човек? Ей, в един момент гледам, влизат Коцето и Фънки. Ей, умрех от яд, бе, човек. Умрех от яд и вие като седнахте в тази изповедание и ви даваха да сте индианци и каубои. Да. Ей, вие като се напихте в тази изповедание, не можахте и да излезнете, даже да продължите тази. Изкарахме си приказно. Викам, аз що не бех в този Big Brother, а бех в миналата седмица Big Brother. При нас беше голям купон. Ние се забавлявахме много. Беше, много ви се дразнах. Гледай тия как си пиват, имат си с кой да си говорят, имат с кой да си пиват и си изкарват приятно. Разбирам се, знам. Аз и предишния, в който участвах, имах късмет, когато с Къца Мун бяхме. Да, обаче там бяхме Юлиан Константинов. Беше вътре. Бог да го прости, Ванката Ласкин. Да, нали, и той беше Ники Мартинов. Гледай каква банда за, нали, за маса. Страшно, имахме рицарите на железната маса. Трябва ти кажа, те интелигентни хора, толкова готино, какви разговори до 2-3-4 часа да ева ти. Не, братле, страхотно беше просто. При нас го нямаше това нещо. Ставаше некъде, може би един, защото ние вътре не знаем колко часа ти знаеш. Да. И ставаше, може би един и накрая мамасата бех сам.
Всеки си плаща. Не, ние, аз, защото дед викаш, не знам точно, но дед ти казвам, да. Не знам, някога се е случвало така да се разведилява, нали? А ние още седим и си приказваме и всеки разказват интересни неща. Те интересни хора. Нали? Факт, и всеки му какво да каже. Любо Дилов влезе като гост. Да, той изкара. А Любо колко е интересен, защото той е подводничар. Да, да, той ходи. Какви неща ни разказваше за там Египет, Червено море и така. Абе, много гот, аз съм много доволен от това. Ти оцели страхотно, което беше просто късмет извадих. Фънки, надявам се обаче ти да си се изкарал хубаво при мене. Време е да закрием това нещо. Беше. Време е това да приключи, братко, защото да мога да си говорим до утре. Много дълго, да. Не, ние просто изгасим камерите. Много теми. А ние ще си продължим с това. Ако ви е харесва този разговор, той ви е харесал 100%. За жалост обаче нямате коментари в моите клипове, така че не мога да го коментирате, не мога да кажете нищо. Това е, бате. Сем, нема Сем в интернет, има тот, забранява коментари. Ако ви е харесва това, абонирайте се за моя канал, защото следват гости, да си изкараме приятно. Между другото, почва да назрява в мен идеята един ден това да го направим на живо. А? Вие окей ли сте да вземем една зала? И вие да дойдете така 100-200 човека и да седнем с някой човек и да си говорим на дълго и широко. Надявам се ви хареса. Ако ви хареса тази идея, пишете ми на инстаграма, че искате да го направите. При мен беше той. Човека, който вие днес разбрахте, че може да каже и доброто, и лошото, но всичко това ще бъде сцената на истината. И всичко това ще бъде искрено и от сърце. Да, може да е мнение за вас и да, може да не ви хареса какво е казал за вас. Но поверете ми, то ще бъде истина. Това, което беше днес, истината и само истината. От лекар, извинявай, каза го, от инфекциозното до Елтън Джон. What the fuck? Всичко това е възможно. Само ако искате да се случи. Така че вие искате да се случи. Това, което искам аз, е вие да се абонирате за мен. Ако искате ме последвате в Инстаграм, така изглеждам отзад. Последвайте ме. Благодаря ви, че ни гледахте. На гости ми беше Димитър Ковачев, Фънки. Мерси, брат.